това е рокла. Панталон и блуза. Я да видим. Не. Юникорн, тая е супер. До него ще го мерим. И аз имам. Цеш сукне, дай чепичка долу. Трябва Айде. ми е такова също като... Виж ти такова. Айде витахни, дай дядови. Дай на дяда. Каш? Дай дядови. Къде е това? Дай на дяда. Това е рокла също ли? Ай тук са съблекани. Много късо бе. Да пробва да се пробва тук да се огледа, виж огледалата. Това не е Габи. Това е пижамка, е такова. Добре, отвържи го, дай на мен. Аз Давайте мога. сега да пробваме, пък после други ще видим. Не, аз Айде. мога. Давид, Ето. дай. Сари, пойте тетка скусиме пар, а пак ти изостатни. Дядо, давай ги. Това. Ми е върши работата. Това е по-добре, това е дълго. Виж колко е дълго. Виж докъде Това ми докъде е. върши работата. Добре, хайде пойдеме, ви скушат. Татко, давай да ги порувам. После ще такова. Хайде, взимай та. Сари, хайде Да, та. тая много ми хареса на мен. Хайде, идвайте да пробваш. Ей тук е, ей тук. Ей тук. Ще вкарам ти. Ей тук. Ами да са такова, да не взима, аз му казах. Значи. Сари, Идва. гледай сега татовчето.